Коста Vbox, аз съм Нафта и днес ще ви кажа как да свалите MP3 от YouTube. Първо трябва да влезете в YouTube. Така. Така, копирате линка, влизате в този сайт, който линка може да намерите отдолу. Така, триете този линк, поставяте, натискате конвент видео, download, чакате и сега много ще ви гръмни, внимавайте. Освен ако не намаля предварително. Да. Това беше всичко от мен. Ако може да се абонирате, това е първото ми видео, но може да има още. Добре, чао.